Здравейте! В това видео ще дадем полезна информация, свързана с банковите сметки. За да платите задължения към НАП, трябва да изберете от електронното си банкиране превод към бюджета. Платежното нареждане е по-подробно от това на стандартния банков превод. Попълват се допълнителни полета и възможността за грешка е голяма. Изслушайте това видео и бъдете внимателни при попълването на платежните. За разлика от другите платежни, тук има и поле за вид плащане, както и няколко полета за задължено лице. Тук се посочва лицето, което дължи парите. Често клиентите питат какво да напишат за основание на плащането. Това поле е задължително за попълване, но в действителност системата на НАП не го чете и няма никакво значение какво ще напишете тук. Най-важните полета, при които стават най-много грешки, са тези свързани с това кой дължи сумите. Вярното попълване на името не е много важно. Там може да има съкращения или само две имена за физическите лица. Но попълването на номера на лицето, което дължи, е изключително важно. Обикновено има 3 различни полета – за ЕИК на фирмата, за ЕГН и за ЛНЧ на физическото лице. Най-често допусканите грешки са да се попълни грешно задължено лице. Когато собственик или съдружник се осигурява като самоосигуряващо се лице, осигуровките му излизат като задължения на неговото ЕГН. Но когато се изплаща заплата от дружеството, се дължи данък върху доходите и той се дължи от фирмата. Най-често при използването на шаблони става така, че парите се превеждат по ЕГН-то на собственика, вместо по ЕИК на фирмата или обратно. Друга по-рядко допускана грешка е когато фирма има назначено едно лице на трудов договор да се преведат задълженията по неговото ЕГН. Това е много важно да се знае. Лицата, които са наети на трудов договор, не дължат нищо по техните лични партиди. Всички данъци и осигуровки се дължат от работодателя. Ще сме ви благодарни, ако оставяте коментари и ни насочвате какво ви е затруднило в процеса. Благодарим!